Здравейте, аз съм Мингил Салим Ахмед и вече 9 години съм част от екипа на Самотех. От 4 години съм финансов директор на част от компаниите. Качествата, които трябва да притежава човек на моята длъжност, са увереност, адаптивност и силно желание за учене и развитие. Това, което ме мотивира всеки ден да идвам на работа, е моя екип. Това да ги срещна, да видя тяхната усмивка е достатъчно силна мотивация за мен. Не се гради лесно екип, но пък изградиш ли го с хора, които имат уникални качества, като такива, каквито имат моите момичета, се работи много лесно. Има две жени, които имат много важна роля в моя живот. Една от тях е майка ми. Това е човека, който ми даде, всъщност ми изгради като личност и от нея се научих на човешките, чисто човешките качества, като честност, доброта, смиреност. Следващата жена, която е мой ментор, е предишният ми работодател. Тя ме научи на това как да комуникирам, не само как да комуникирам, а как да комуникирам правилно. В детската градина са направили портфолио на детето ми и са го попитали какво работи мама. Отговора е: мама взима лището от машината. Има нещо, което искам да кажа на Юми, която е на 20, за да ме чуе Юми, която седи сега на стола. И това е да спре за малко. Юми, спри се, наслади се.